право да допускате или да не допускате. Изобщо не ме интересува. Също аз поръчам. Това си е тяхно право. Ние си имаме наше право като партия, който представляваме да се институцира. И големи малки. Първо искате ли? Няма ли да ви други така, ние ще бъдем дискриминационни действия, към която и да е част от обществото, няма да допуснем. Че той да толерира на него, не ме интересува дали че това е граждански протест без никакви политически символи. Искам да я надвикам. Просто го обсемват. Ако беше едно малко червено знаме е едно. И ще подкрепяме вашия антифашистски протест. Искаш ли да се самогръмна или да ме гръмнеш, за да се махна идеите? И това ли ще ме направиш? Да имам идеи? Няма да. Нека медиите да не видят достатъчно добре, да чуят достатъчно добре нашата позиция, след което ние не пускаме този псевдоантифашистски протест. Сталин и Хитлер заедно да го пукат. Ако има демокрация, нека демокрацията бъде на всичко. Ако те искат да забраняват на антифашистски митинг, т.е. да бъдат точно като фашисти, които забраняваха абсолютно всичко, което е различно от тях, нека да продължат да бъдат. Значи това е абсолютна спекулация. Ние прочетохме текст, който беше в защита на левите активисти специално. Тук беше прочетен от едно момиче. Както повтарям, инициативата беше създадена за защита, включително продължаваме да защитаваме включително леви активисти, така че това е абсолютна инсинуация. Ние защитаваме как процеси, така и леви. Няма никакъв антикомунизъм в нашата инициатива, нито единственото против което сме неофашистския терор, защото смятаме, че спора ляво-дясно е легитимен и е възможен, като състояние, че и фашисти поставяше с основата геноцида и избиване на нации и така нататък, не е възможен политически дебат. И това е просто нашата позиция. По никакъв начин няма дискриминация към идеологията на нас. Няма дискриминация, мисля, че разбрахте, може да се това е антифашистски протест. Проблема е в размерите на знамената и в размерите на транспарантите. Тогава не би ли трябвало, ако помагате на хора, да свиете тези големи транспаранти? Не би трябвало, тъй като ние не категорично и ясно отношение. Антифашизма е работа на всички леви сили. И ние нямаме никакво намерение да се прикриваме какви сме тук. След като имат десни, извинявайте, след като имат десни, след като имат центристи, нека да развеят и да кажат, че всичките политически сили, всичките граждани, всеки нормален човек застава в борбата срещу фашизма. Тоест, твърдите, че те не са лява сила или какво, за да им пречат? Твърдят, че те абсолютно не могат в момента да демонстрират какво са. Те искат някакъв псевдограждански, аполитичен протест да направят, който по никакъв начин не съответства на дневния ред на обществото, тъй като решението на проблема, решението на проблема с фашизма и нацизма е политическо. Не да подкрепим, а не да провалим. Нали току-що казвате, че те са много лоши. Основната цел да се политизира. Подкрепяме, значи това събитие беше обявено за политическо, след като разгласите с транспарант.
Павел Иванов. Коя идея е политична? Антифашизма е политична идея. Той е против насилието. Идеята е срещу фашизма и неонацизма. Смятате ли, че антинацизма е запазена територия само на крайно леви групировки? Не, който иска може, както те са направили, да се присъединят към тезите на комунистите. Това, което не разбираме, защо им пречите. Очевидно, те не са доволни от вашето Ето, ние сме се изнесли в страни, не сме сред тях, стоим в страни и демонстрираме нашето поведение. Нямаме никакво намерение да се бутаме сред Тоест хора, нямате които не нищо желаят. общо с тази демонстрация. Дошли сте За да подкрепим. Как я подкрепяте като всъщност... Общо имаме и за това искам да концентрирам акцента върху следното. Това е антифашистски митинг, антирасистски Вие и участвате ли в митинг, не ме организацията, прекъсвайте, извинявайте? и митинг за толерантност. Що за толерантност проявяват организаторите от хора, след като поставят дискриминационни изисквания към движение Че Гевара? А вие съобразихте ли Що се за с техните толерантност е условия? това? Аз питам, що за толерантност е това? Това е един граждански протест. Те са призовали, че социалната мрежа и по други форми граждани, обикновени граждани, политически ориентирани или не политически ориентирани, да се присъединят към този протест. Следователно, те като организатори на този митинг са задължени, не ме прекъсвайте, са задължени да признаят правата и свободите на всички протестиращи на този митинг. Вашето име. Не, ние сме абсолютно против Позитанов. Много голяма грешка си. Ако бяхме с Позитанов, щяхме да носим знамена на БСП. Ние сме абсолютни противници на Ние сме Позитанов. комунисти, но вие не можете да направите разлика между социал-демокрация и комунизъм. Ние сме комунисти. Позитанов няма нищо общо с някъде да ми личи, да имам съзнание. Имате право да носите знаме, но имате право. Ние живеем, питам, живеем ли в демократична държава? Живеем. Следователно, кои са тези хора? Това е, те са направили граждански протест. Те са призовали индивидите сами по себе си. Това е политически символ. Извинете, и жълтият цвят е политически. Що не си свалете фанелки? Извинете, ама тук виждам като лъчки и че Виждаме НДСВ в момента. Виждаме скейт фирма. Това е свичър на скейт фирма. А жълтия ви видяхме навява спомени за царя. Да, навява ми спомени. Свалете се Политически символ. Ние сме комунистически граждански. Вижте, НДСВ, нали? С френски надпис. БМВ, с немски надпис. Ще се спи тук мирно и ти, което полицайка с нас. Аз ви казвам като гражданин, който знае какво искаха тия хора. Чухме ви, довиждане. Аз ви Вие казвам сте като гражданин, който знае какво ще последва от подобни позиции. Елате като гражданин. Ето, казвам, Сме като Без знамето, без тия Сме символи. като граждани. Не, вие си носите идеологията. Проблема ви е тук на вас. Като носи Че Гевара фалелките, младите хора се носят. Окей. Престъпление ли е това? Носете си. Виждате ли някой друг идеологически символ тук? Разбирам, че има други. Тази държава или е демократична, или не е демократична. Ако не е демократична, ще бъдем възпрепятствани. Питам организаторите тогава, привържениците на демокрация и толерантност ли са? Явно не.